Здравейте, хора! Аз съм Шпионида. Тук с мен и Керено. Здрасти. Днеска пак не знам какво ще правим. Да. Сега ще ви покажа какво правихме. Тук Да тръгваме. Това направихме. Това фонтан. И какво друго направихме? Нищо. ОМГ. Да, и това направихме. Всичко сме ви показвали. Сори, че не сме снимали отдавна. Той беше болен. Да. И аз кашлях. Ама се оправихме. Ама качихме скоро преди 2 седмици един клип за комп. И сега отново не знам какво ще правим. За какво не измисляме преди да почнем да снимам? Фонтан трябва да го направим с вас. Не нещо поне да направим слиза, но той ще... Тук ще направим нещо. Тук нещо да направим. О, Не. чакай, аз ще направя нещо. Прави нещо. Вие ще направих нещо. Тази дупка да я закрием. Коя? Тази пропадна току-що. Да, бе, ама ще ходя да взема дърта често. Аз нямам дърт. Вземам 62 дърт, не ми трябва. Лопата трябва ли ти? Ето хора, измислихме веднага какво да правим. Да. И благодаря, защото така го правиш като... А ти дупката ще да запълни. Ама да. Плюс. Тук преди ни беше фермата. Да. Но... И Керено. Как оттам ми си го запълваше във водата. Помислих, че си оставиш вътре във водата. Да, бе. Аз ще да те запушим от излезна. Омага. Ето мън да служи сега да ще си. Хор. Гранит. Имаш ли гранит? Имаш ли гранит? Не. А в чест имаме ли? Не. Много е тъпо, че от гранита нищо не може да прави. Даже какво се го направи? Като не направи нещо, не знам. Защото тъпи. Тъпи са. Като кой? Като бангашто. Ето на мен ми се свърши дъжд. Абе така много дреме. Така. Схода си остави. Това ще стане на град. По-рано ще епизода. Къде я знам? То път ти кажи. Колко да може да се качи? 15. 15 е макс. Защото иначе програмата повече не може да такова. Да, тук много ме кефи, често е така стана. Какво да правим? Не знам. Аз знам. Хора, някой знае ли на компютър как някаква команда за 1.7.10 как се спира дъжда? Защото ме дразни като завали. Да пише в коментарите. То пък че ли някой ни гледа? Върни бе! Ако някой не гледа за всеки случай да пише ако не.
Какво да правим? Не знам. Аз знам защо ни гледат клиповете. Що? Защото гласа ни се чува гадно. Но и аз намали звука. Защото бръмчи. Да. Да. И ако знаете, че бръмчи. Програмката. Се тъпичка. Това ще бича. Ай, какъв от дъжд тук. Къде? Тук ела. Ти къде си? Не знам на някакво планина. Обърни се. Ето от дъжд тук. Падаш. Падаш. What the fuck? Аз тъмън ще се качи ето дърпът и щупи да пада. И сега пак ли се качваш? Ето от дърт не дръжда. И ела до мене спираме клипа, че някакво да пеем. Ела до мене, бе. Пусни си на другото. Да ти се види цялото. Аз няма го пускам, защото на хората не видят цели. Там. Не бе, другото отгоре. Това за какво е? Не знам. И ето го керено. И аз бях шпиони, но тук с мен беше и керено и чао. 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 Чао.